Българските народни песни винаги са били вдъхновение за всеки човек, докоснал се до културата на страната ни. Те са нещо уникално, защото обединяват хората. Те са олицетворение на чувствата и мислите на създателите си. Песните са едно цяло, съставено от частички от всеки, през чиято уста са минали. Те са нещо толкова лично, а в същото време толкова обединяващо. Всяка народна песен е единствена по рода си. Откривам Великденския концерт на мъжка фолклорна група каменчани с ръководител Елин Костадинов. Малко информация за този състав. Мъжката фолклорна група при Народно читалище Васил Левски 1904 г. Велинград е създадена на 16 октомври 2003 г. с ръководител Атанас Димитров, дългогодишен читалищен деец и музикант, с идеята да покаже на публиката уникалното мъжко пеене. В 2006 година ръководител на групата е Цанко Пашов. През 2012 ръководител е Румен Влаков. 2017 групата се поема от Атанас Чупов, а месец септември 2022 година ръководител на групата е Елин Костадинов, завършил Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив, който привлича млади изпълнители и към днешна дата групата наброява 14 мъже. Тя променя името си от мъжка фолклорна група Каменица на мъжка фолклорна група Каменчани. Изпълнителите на групата носят голямо настроение и обогатяват празниците. Песните се изпълняват под съпровод на акордеон, тарамбука и тъпан. През 2023 година групата отпразнува своя 20 годишен юбилей. Има многобройни участия на регионални и национални фестивали и събори и с тях идват заслужени отличия в Гълъбово, Велико Търново, първа награда на фолклорен фестивал Лаута. Имат и няколко записи: Пловдивска телевизия, Българско национално радио, телевизия Родина, телевизия СКАТ в предаването от българско по българско. 2025 година завърши с първо място на Националния фолклорен фестивал в село Баня, Разложка. Те ще представят пред вас песните "Зарад тебе, моме", "Ой, Ледано", "Добър вечер, малка и моме". Заповядайте!
глас, а с душа. Тя е изстрадала история, пропита с чувства и изживявания в сърцето на всеки българин. Да се насладиш на българската народна музика е едно от най-ценните преживявания, които дълбоко ни свързват с родните традиции и корени. А сега нека поканим на сцената фолклорна група Касаплийка от село Ивайло с ръководител Още със създаването си в читалището започват да работят различни по своята дейност състави. Гордо за читалището и селото е именно тази фолклорна група Касаплийка. В днешния си вид и състав групата съществува от 2002 година. Участвала е в много прегледи на народното творчество. Батак, София, Хасково, Дорково, Пазарджик, Копривщица, Рожен, Велико Търново, Неделино. Участвала е и в предавания по кабелните телевизии в Пазарджик, 4 участия в предаването от българско по българско, телевизия СКАТ, запис в фолклорното предаване Българска душа в телевизия Алфа през 2016 година. Фолклорната група успешно възобнови и по забравените в селото обичаи седянка, бодеж, сватба, бъдни вечер, ладуване, коледуване, лазаруване, Гергьов ден и други, с които пожена не бива успех. Дейността на групата е изцяло подчинена на съхраняването и популяризирането на народните традиции, осмислящи живота на млади и стари. Те ще изпълнят за вас Гюл Серони, Огън гора, Огън гори бор на свети, айде идем Яна. Успех! Rosa de
Вика за прекрасното изпълнение. А сега на сцената каним нашите домакини, мъжката фолклорна група Каменчани. Те ще изпеят песните Минко и Янко. Но преди това ще има изпълнение на едно стихотворение, посветено на Велинград. Добре дошли в нашия град, на минерални извори богат. С процедурата е тук царица, лекува всяка капчица водица. След боровете ни вековни, изградили сме гнезда любовни. Група каменчани, усмихнати добри, за вас ще пеят до зори. Народните песни, балади и приказки живеят духът на нашата земя. Смисъл за легенди с вълшебни окраски се създава българската душа. Родопски напеви, тракийски ритми през вековете са се преплитали. Народните песни се пеят и сега от стари и млади с гордост или стъга, за да се запазят българските традиции и обичаи. Браво!
представяне на българските сцени, участничките във фолклорна група Касаплийка се представят изключително добре и на международни изяви. С плакети и медали се връщат от Паралия Катерини, Гърция, Будва, Черна гора, грамоти и плакети. Международен фолклорен фестивал Несебърски накит с 2 златни и 1 сребърен медал. 2018 Международен фолклорен фестивал Слънчев бряг, златни медали и грамоти. Фолклорен международен фестивал град Китен, първи места и плакети. Международен фолклорен фестивал Варна, златни пясъци, първи награди и плакети. Международен фолклорен фестивал Фолклорни нюанси Слънчев бряг, златни медали и плакети. Интернационален фолклорен фестивал град Приморско, 6-ти национален фолклорен фестивал Смири ми се, пее ми се, оро ми се игра в село Баня, община Разлог. Златни медали и плакети. И последното участие е Международен фолклорен фестивал от Дунав до Балкана, провел се в Борово, област Русе, откъдето се завръщат с златни медали и плакети. Фолклорната група ще изпълнят песните Реков Пицоне, Стига ми се момнеле, Оро се вие. Yeah.
А сега ще имаме щастието да чуем съвместно изпълнение между каменчани и касаплийка. Песента се казва "Стани, стани, момнеле". Докато не сториш добро на някой, който не може да ти се отплати. Направете добро и усмихнете нечие сърце, не само днес, всеки ден. Уважаеми гости, в фоайето на читалището има поставена кутия. Средствата, които вие ще дарите доброволно, ще послужат за лечение на Никола Станодин, наш съгражданин. Надявам се, че всеки малко, но от сърце ще положи лепта за това момчето да намери възможност за лечение. Фолклорът е нашето духовно наследство, което трябва да пазим и да почитаме. В него е силата на нашия народ. Пожелаваме на самодейците, техните ръководители, да продължат да се трудят, да постигат все по-големи успехи, да бъдат винаги на върха и да ни радват със своите песни. Пожелаваме ви весело посрещане на светлите великденски празници. Господин Колев, ако желаете да изкаже. Добър вечер, каменчане! Добре дошли на Чепричане в Каменица!
Добре дошли на нашите гости от община Хитрино. Радваме се, че благодарим на Цвета Андонова, че тази вечер и те са с нас, защото искам да изкажа моите най-сърдечни поздравления към ръководителя Един Костадинов, към цялата каменска група за изключително добрата инициатива в наближаващите великденски празници да ни създадат много празнично настроение и много емоции. Искам да поздравя и да благодаря на нашите гости от село Ивайлово и група Касаплинка, че и те тази вечер допринесоха за нашето добро настроение и за многото емоции. Щастлив съм, че има такива поводи и вечери, защото в крайна сметка през всичките години, откакто съм кмет на община Велинград, винаги съм уважавал читалищата, самодейната дейност, защото, както каза и водещата, те са нашето духовно наследство, те са нашето духовно богатство. И чрез песните, музиката, танците, по този начин ние се връщаме към корените, съхраняваме си и традициите. И съм изключително щастлив и доволен, че има доста млади хора, и като Митето, и като Сашко, които също са тук тази вечер сред нас, защото в крайна сметка те са бъдещето и те трябва да поемат това наследство, тази фолклорна, автентична музика и танци и песни, за да можем да пребъдем и като нация, и като българи. Благодаря на всички, които уважиха този празничен концерт. Желая на мъжката група най-вече здраве, творчески ентусиазъм и да продължат да не радват с такива концерти. Благодаря ви. Ама следващия път казах на Бояна, вече да представя с тия кошници за мъжката група, едно буренце. Thank you.
на фолклорна група Софийка, село Ивайло. Искам да благодаря на Елин за поканата, която отправи към нас, на цялото читалище за този концерт, който изнесахме съвместно и за удоволствието, което изпитахме тази вечер. И нека не забравяме, че там, където гайда пее, душа грее, тъпън бие, сърце пее, кавал свири, звън лети, български дух на вредканки. Благодарим ви! All right.